Здравейте, приятели! Ето го и първото упражнение от нашето предизвикателство. То се казва "Бъди благодарен". Работейки с другите и наблюдавайки себе си, забелязах, че ние хората имаме тенденцията да сме все недоволни. Все нещо не ни е наред и все за нещо имаме да се оплакваме. Затова и първото ни упражнение е да си дадем сметка за това колко всъщност ни е хубаво и колко много неща имаме и сме получили. Идеята е да сменим фокуса от това, което нямаме, към това, което имаме. Упражнението е лесно. Ще се стараем да казваме повече думата "благодаря". Поне 5 пъти на ден. Може и повече. Може да благодариш, например, на децата ти, че са се написали домашните. Може да благодариш на партньора си, че е свършил нещо за семейството, дори това да са ежедневните му задължения. Може да благодариш на приятелите ти, на колегите, на абсолютно всички около теб. Търсим поводи да бъдем благодарни и да усещаме тази благодарност в нашето тяло. Ако в края на деня аз не съм успяла да използвам 5 пъти думата "благодаря", мога да благодаря на себе си, мога да благодаря на живота за това, че съм жива, за това, че тялото ми е здраво, за това, че хората, които обичам, са добре и така нататък. Бъдете креативни. Ще се радвам, ако споделите в коментари как върви упражнението. Последвайте ме във Facebook и в Instagram, за да видите следващото предизвикателство. Благодаря ви, че изгледахте това видео.